ръка. Алелуя. Господи, ти виждаш и знаеш. И ние се молим за всички нужди, представени, Господи, гласно, представени в предни богослужения или днес представени с дигната ръка, както и за тая нужда, за тая сестра, която прочетохме. Твоята благодат, Твоята сила да освободи, Господи. Словото ти казва, че хомота ще се струши поради помазанието. Дяволският хомот, дяволският рем, робството на дявола се струшава, когато слезе Твоето помазание. И нека Твоето помазание да слезе върху нея в името на Исус. И свобода прогласи, свобода върху нея, Господи, в името на Исус. Молим се, Боже, и за всяка нужда, която сега се издигна ръка. Всеки знае какво носи, Господи. Всеки знае какво е в вътрешния джоб на сърцето му. Там вътре, където никой не вижда. Скришното място, където никой не вижда. Знае каква нужда боли и тежи и носим. Господи, но ти знаеш по-добре от нас. И Твоята мощна ръка нека се намеси. Нека изцели, нека освободи. Нека, Господи, Твоята мощна ръка разреши проблема, който за нас е нерешим. Молим се още, Боже, благославя и семействата. Усещаме силна атака върху християнските семейства. Боже, в името на Исус ние се съюзяваме и се молим за единство в семействата. И не само в християнските, дори хората навън света, невярващите семейства, единство в семействата. Ние се молим за това, Боже. Молим се, Господи Боже, Твоята ръка да благославя, да показваш пътя на Твоите чада, да показваш, Господи, спасението, което вършиш. И всеки ден душата ни да се наслаждава, да се радва в Тебе, Господи. В името на Господ Исус Христос се молим. Амин. Можем да вземем нашите места, мили брати и сестри. Както бяхме обявили преди, имаме много хубави неща, които ни очакват. Днес, другата неделя също. Така че Господ е добър към нас. Всеки ден му благодари за Неговата добрина. Тази сутрин пред нас ще се представят служението на тинейджерите, които изучават Библията, които се явиха на състезание, макар и да мина известно време от това. То не е минало. Искам да ги представя пред вас заедно с Ники и Тони, които вече толкова години служат на тия млади хора, техни наставници, техни библейски учители. Тони, Ники, младежи, заповядайте. Тук отпред са техните награди. Това е от тази година. Наградата им. Трето място. А това е от преди 4 години. Отново наградата, тяхна награда на трето място. И така, давам думата на тях. Благословение. Благословен да е Господ Бог Всемогъщия, Цар на царите и Господ на господарите, Създател на всичко видимо и невидимо, сътворил човека, ангели, архангели, серафими и херовими, но човека е създаден с много любов, с много чувства, с дух от Бога, докато всичко останало творение е създадено с заповед. Така пише в Псалом 148. Хвалете Господа от небесата. Хвалете го в висините. Хвалете го всички ангели негови. Хвалете го всички воинства негови. Хвалете го слънце и луна. Хвалете го вие светли звезди. Хвалете го вие, небеса на небесата и води, които сте над небесата. Защото Господ заповяда и те се създадоха. Бог създаде всички същества със заповед, но човека Бог създаде с ръцете си и вдъхна духа си. Бог много ни обича.
и иска всички хора да дойдат на покаяние и всички хора да бъдат спасени. Казва Господ, аз не благоволявам смъртта на нечестивия, а по-добре да се покае, по-добре да избере живота, за да живее. Господ Исус Христос е нашия живот, казва апостол Павел. Христос, нашия живот. Той е нашата жива надежда. Той е нашата вечна утеха. Христос, който дойде да изпълни закона. Той каза, аз не дойдох да разруша закона. Аз дойдох да изпълня закона. Всичко, което е писано за мене, трябва да бъде изпълнено от мене. Господ Исус Христос дойде да изпълни всичко, което е писано за Него в цялото писание. Защото цялото писание е Боговдъхновено. Цялото писание е истина. Господ Исус Христос казва, аз съм пътят. Филипе, аз съм пътят. Аз съм истината, Филипе. Аз съм живота. Никой не дохожда при баща ми. Никой не може да дойде при баща ми, Филипе, освен чрез мене. Благословен да е Господ Исус Христос, който сега е тук, понеже Той е обещал, че ще бъде с нас завинаги. С тия, които повярваме в Него. Казва, аз съм с вас. Там, където са събрани двама и трима, там съм и аз, посред вас. Господ Исус Христос е началото и края. Нищо не е станало без Него и всичко чрез Него стана. И казва апостол Йоан, видяхме славата Му. Слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. И Словото стана плът. Това Слово, което дава живот на всеки, който иска. На всеки, който каже, Господи, признавам се за виновен, грешник голям съм, както казва Давид, аз съм червей, а не човек. Господи, изцели душата ми. Господ Исус казва, отделени от мене, не може да направите нищо. Нищо. Чрез Него живеем, в Него живеем, всеки дъх дължим на Него, на нас космите на главата са преброени, както го пише и в оригинал, всички косми са номерирани. И когато падни косъм, Бог знае кой номер косъм е паднал от нас. Това е Бог. Или много малко го познаваме, или изобщо не го познаваме. Благодаря на Господ Бог Всемогъщия, който дава вяра, желание и да го желаем и да го вършим. Благодаря на тия деца, благодаря на техните родители, които имат голяма смелост за изучаване на Словото, което не е лесно. Слово, което е ситно написано и няма цветни картинки. Много страници, много четени, много изучаване. Благодаря за подкрепата. Искам да благословя цялата църква,
както го правим всеки път, когато излизаме веднъж годишно. Числа, 6 глава. Това благословение, което Бог заповяда на Моисей, говори, казва, на Аарон и на синовете му, казвайки, така да благославяте израиляните, като им говорите, Господ да те благослови и да те опази. Господ да осияе с лицето си над тебе и да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си над тебе и да ти даде мир. Шалом. Амен. Сега ще дам думата на всеки един. После ще изпеем песента. Да каже кой какво има в сърце през тая година, през минали години. Не знам кой какво ще каже, хубаво или лошо. Нали? Може да кажа, че тия години изобщо не са им харесали и да ме забият като перон в кисело мляко. Обаче те казват. Така, аз искам да благодаря на Бог за всичките тези, може би, 8 години вече, с които се занимаваме, 8-9, където се занимаваме с деца. Благодаря на Бог, че през всичките тези години Бог е снабдявал нашите нужди. И надявам се, сме били добър пример за децата. Трудно беше. Мога да ви кажа, че за една тренировка, за едно събрание сме писали 50 въпроса, те отговаряха, мъчиха се, но се надявам да сме оставили едно такова дълбоко желание в сърцата да четат Божието Слово, да изучават и да го разбират най-вече. Защото е много важно да разбираме това, което е писано. Искам също нещо да прочета. Има много обещания в Библията, има много пророчества, които са изречени. И едно такова пророчество е в книгата на пророка Вакум, първа глава. Но аз искам да прочета от началото на втора глава. На стражата се ще застана, ще се изправя на кулата и ще внимавам да видя какво ще ми говори той и какво да отговоря на изобличителя си. Господ ми отговори, напиши видението и го изложи ясно на дъщици, за да може да се чете бързо. Защото видението се отнася за едно определено бъдещо време, но бърза към изпълнението си и няма да изложи. Ако и да се бави, чакай го, защото непременно ще дойде, няма да закъснее. Смятам, че Господ поне така ми говори да застанем на стража. Вече е време да застанем на стражите си и да видим какво ще ми говори той. Не знам как ще видим той как говори, но е време, когато ние трябва да познаваме писанията, трябва да знаем пророчествата. Това се случи, когато Мария, Магдалена, в първия ден възкресението дойде на гроба. Тя помисли, че това е градинарят. Защо? И учениците също така. В Йоанна 20 глава се казва, 9 стих, защото не бяха разбрали писанието, че той трябваше да възкръсне от мъртвите. Те със сигурно знаеха, че той трябваше да възкръсне от мъртвите, но не разбираха писанието. Нека да застанем пред Господа, да се молим, да разбираме това писание и да чакаме Господа, защото той ще дойде съвсем скоро. Чакайте Господа. Аз искам да прочета един стих. Матей 6 глава 33 стих. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Ами, аз искам да разкажа началото как почнах. Защото като бях мъничко, нали, те почнаха да се събират и аз много се дразних, че аз не мога да съм там все едно, че съм малка. Но когато отидох наистина, беше много хубаво. И това наистина се оказа, че наистина то няма граница
човек да изучава Словото. Няма значение дали си малко детенци или си стар. Никога не е рано или късно. С което пред годините все повече и повече, като изучавахме, повече и повече неща се замислях наистина, нали, по-надълбоко. И Словото Божие винаги идва към пророците от години, както на земя. Винаги Бог е говорил на Божите хора. Искам да прочита Псалми 103:20. Благославяйте Господа вие, ангели Негови, мощни са сила, които изпълняват Словото Му, които слушат гласа Му на Словото Му, които изпълняват Словото Му, които слушат гласа на Словото Му. И аз питам, ние изпълняваме ли Словото всеки ден? Ние слушаме ли Словото, което идва към нас всеки ден? То ценно ли е за нас? Защото Йоанна 1:1, началото бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. Словото живее ли в нас? Изпълняваме ли го? То начин на живот ли е? Аз благодаря на Бог, че Той ме се откри. Благодаря, че съм тук и благодаря за вас. Когато бях малка, бях на 9 години и половина. Тогава за първи път бях отишла на тинейджърско, беше май месец. По принцип състезанията свършваха март, но по някакво изключение тази година имаше и събиране. Понеже познавах всички, но само с Христи един път, два пъти си бяхме говорили. И бях седнала до нея. Тогава отбора се казваше Смях. Между Ники и Хриси. Чувствах се голяма какичка. Този момент няма да го забравя, защото това беше първото тинейджърско. Първото говорене на чичо Ники, което чух. Говореше за манната. Какво е манната? След години изучаване, това беше едно от най-любимите ми неща да го слушам и да изучавам Библията. След време, когато пораствахме, ставаха още по-добре нещата. Но в един стих в Изход се казва работа, работа нямат. И оттам трябваше и да четем Библията, и да учим, и да си вършим задълженията. И дявол така правеше над нас, че винаги на натискаше да спрем да изучавам Библията. След доста състезания, аз разбрах едно нещо. Не е важно да знаеш Библията на изуст. Не е важно да знаеш какво пише в нея. Всичко да го цитираш на изуст, само като ти кажат нещо. Важното е да я разбираш. Тя да е в сърцето ти. Да е житневие, не е просто една книга, която е зубриш на изуст и печериш награди, само защото я знаеш на изуст. Важното е да я разбираме и да обичаме тази книга. Защото можем да я четем моментално, може да я четем набързо. Няма картинки. Ситно написано е, но тази книга е една книга, която и до днес се изпълнява. Преди колко хиляди години е написана и до днес тази книга е жива. Аз искам да благодаря на Бог за тази възможност, която имах да бъда на това състезание всички тези години. И исках да кажа, че това да учим Библията и да изучавам Библията не е като да учиш някой предмет в училище. Не е само да го назубриш и да мини теста и това да бъде. А всъщност Библията е това как ние да живеем всъщност. И това е много по-ценно от всичко, което учим. И следователно, ако толкова много се трудим за тестовете, за училище, колко повече трябва да се трудим ние да изучаваме Библията. Там пише всъщност как трябва да живеем и как да ходим и как да бъдем праведни. И със сигурност на това състояние имаше много различни моменти. Имаше моменти на радост, когато видя, че съм научил нещо и започвам да се радвам. Имаше моменти на отчаяние, когато погледна въпроса и видя, че нищо не знам, нямам идея за какво става въпрос. Но със сигурност имаше едно изграждане в мен през тези години от това състезание и аз наистина се радвам, че можех да порасна духовно това състезание. И исках да прочета един стих. Псалми 133, първи стих. Ето колко е добро и колко е угодно да живеят братя в единодушие.
ние всички като едно тяло, няма как, ако единия си прави каквото иска, другия си прави каквото иска, няма как да това тяло да функционира правилно. Всички трябва да живеем в единодушие и няма също как, как ръката да иска да прави това, което крака прави. Защото тогава тялото също няма да функционира като хората. Затова всеки трябва да знае какво Бог ме е отредил да прави и да прави това, което прави, което трябва, и по този начин това тяло всъщност да се движи напред. Защото иначе без всички да бъдем в единодушие, без да правим това, което Бог ни е казал, няма как ние като тяло да се движим напред към Бог, а всъщност ще стоим на едно място. Аз искам да споделя нещо кратко с вас. Докато се четях Новия Завет, така попаднах на едно място, където апостол Павел пише кой според него е блажен. По-късно направих проучване, че само на това място, с изключение на един цитат от Псалми, там апостол Павел пише блажен еди кой си. И това е в Римляни 14 глава, 22 стих, втората половина на стиха. Блажен е онзи, който не осъжда себе си в това, което одобрява. В други преводи, в това, което приема за добро. И така се запитах, кой не осъжда себе си в това, което одобрява? Как аз осъждам или изобличавам себе си? Ами, чрез съвестта си. Моята съвест е това, което ме изобличава, когато върша нещо, което смятам, че не трябва да го правя. Сега, една скоба. Не говоря за едната крайност прегорява съвест. Това е нещо друго. Или другото пък, дявола да ни нашепва, да ни натяква нашите грешки, като сбъркаме нещо. Да, и искам да прочетем от 1 Коринтияни 8 глава, 7 стих и надолу, до 9. В началото на главата се говори за идолжертвеното и знанието, което уж имаме. Което си мислим, че имаме. Така, 7 стих, 1 Коринтияни 8. Но това знание го няма у всички. И някои, като и досега имат съзнание за идолите, ядат месото като жертва на идолите. И съвестта им, като слаба, се осквърнява. А това, що ядем, не ще ни препоръча на Бога. Нито ако не ядем, губим нещо. Нито ако ядем, печелим нещо. Но внимавайте да не би по някакъв начин тая ваша свобода да стане спънка на слабите. Кои са слабите? Слабите във вярата. Римляни 14 глава 1 и 2 стих казват: слабия във вярата приемайте, но не за да се препирате за съмненията му. Един вярва, че може да всичко да яде, а който е слаб във вярата, яде само зеленчук. Така, продължаваме с 1 Коринтияни 8 от 10 до 13. Защото ако някой види, че ти, който имаш знание, седиш на трапеза в идолско капище, не ще ли съвестта му да се удързости, и ако е слаб, да и той да яде идолжертвено? И поради твоето знание слабият погиба, братът, за когото е умрял Христос. А като съгрешавате така против братята и наранявате слабата им съвест, вие съгрешавате против Христа. Затова, ако това, що ям, съблазнява брата ми, аз няма да ям месо довека, за да не съблазня брата си. Само за месото ли говори апостол Павел? Или само за храната? Не, не само. Но за всичко, което може да съблазни, да препъне, да събори брата ни. Както пише в Римляни 14 глава 12 и 13 стихове. И тъй, всеки от нас за себе си ще отговаря пред Бога. Като е тъй, да не съдим вече един друг, но по-добре да бъде разсъждението ви това. Никой да не полага на брата си спънка или съблазън, или повод за грях, в друг стих. Още един пример, за да видим, че не става дума само за храна, но цяло може да е всичко. Римляни 14 глава 5 и 6 стихове. Някой уважава един ден повече от друг ден, а друг човек
уважава всеки ден еднакво. Всеки да бъде напълно уверен в своя ум. Който пази деня, за Господа го пази. А който не пази деня, за Господа го не пази. Който яде, за Господа яде, защото благодари на Бога. И който не яде, за Господа не яде и благодари на Бога. Продължаваме от 14 надолу, Римляни. Знай и съм уверен в Господа Исуса, че нищо не е само по себе си нечисто. С това изключение, че за този, който счита нещо за нечисто, не му е нечисто. Защото, ако брат ти се оскърби поради това, което ядеш, ти вече не ходиш по любов. С яденето си, и не само ядене, както казах, с яденето си не погубва и онзи, за когото е умрял Христос. Проче, да не се хули това, което вие считате за добро, защото Божието царство не е ядене и пиене, но правда, мир и радост в Святия Дух. Понеже който така служи на Христа, бива угоден на Бога и одобрен от човеците. И тъй, нека търсим това, което служи за мир и за взаимно назидание или изграждане в друг превод. Заради ядене, недей съсипва Божията работа. Всичко наистина е чисто, но е зло за човека, който с яденето си причинява съблазън. Както казва апостол Павел на друго място, всичко е позволено, но не всичко е полезно. Всичко е позволено, но не всичко е изграждащо. Продължаваме с 21 до края на главата. Добре е да не ядеш месо, нито да пиеш вино, нито да сториш нещо, каквото и да е, чрез което се спъва брат ти, или се съблазнява, или изнемощява, или се подвежда към грях в друг превод. Вярата, която имаш за тия неща, има я за себе си пред Бога. Блажен оня, който не осъжда себе си в това, което одобрява. Но оня, който се съмнява, осъжда се, ако яде, защото не яде от убеждение, в друг превод вяра. А всичко, което не става от убеждение или вяра, е грях. Тоест нещо, което не е грях според Библията, но аз го приемам за грешно или неправилно, без да имам вяра, убеждение, разбиране, знание за това, тогава, когато го върша, то става грях за мен. И има още много какво да се каже по темата, но това е, което реших да споделя с вас. Всички казаха много хубави неща. Само че аз дойда тук, че хартиеното ми издание е тук. Може ли да отворим 2 Тимотей 3:16? А, да, това е стиха. Добре. Там се казва всичкото писание Бог вдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за управление, за наставление в правдата. Е, днеска точно това може да направим с това слово. Малко ще се поучим, ще се изобличим, ще се поправим, за да може да ходим в правдата. И първото стихче, което ще започнем, е първото послание до Тимотей, 4 глава, 12 стих. Никой да не презира твоята младост, но бъди на вярващия пример в слово, в поведение, в любов, в оригинал пише дух, вяра и в чистота. Първата част, никой да не презира твоята младост, ще я ползвам защита за мен, никой да не презира моята младост, защото и още когато, нали, в Стария Завет, Самуил беше още със сигурност по-малко от мен, когато служеше в храма, и Бог му говори. Или даже много така хубаво искаше да разбере какво Бог му е казал, така че умната. И да бъдем пример в слово. Много интересно. Какво значи слово? Това, което говорим, да бъдем пример в това, което казваме. Само че не може да си казваме, нали, разни работи, просто и така нещо да ни дойде. А то трябва да идва от някъде това, което говорим. И
В Матей 15:17 там Исус казва, че... Я дай направо да го видим. Матей 15:18. Да. А онова, което излиза от устата, произхожда от сърцето. И то осквернява човека. Имаше и друг по-хубав стих, но не можах да го намеря. И това, което ние говорим, то излиза от сърцето. Излиза вътре от нас. И ако някой човек говори глупости, ако някой говори не хубави работи, значи сърцето му е замърсено. Това не е хубаво. В Притчи 4:23 там Соломон ни казва: повече от всичко, що пазим, да пазим сърцето си. Защо? Защото от него са изворите на живот. Защото от него са изворите на живот. Но как можеш да си го запазиш? И пак отиваме в Новия Завет, апостол Павел се е погрижил за всичко. Има един броен наградник в Ефесяни 6 глава, 14 стих. Нали, припасани с истината при кръста и облечени в правдата за броен наградник. Правдата. Това, като вършим това, което е право, това, което е правилно, ни пази и пази и нашето сърце. И отиваме към следващото, в което трябва да сме пример, а именно поведението. Много трудно нещо. Да си пример в поведение. Дори в най-малките неща. И има няколко, нали, доста хора са в Библията, които са записани, които са пример на поведение. И един от тях беше Йов. Йов много голям пример показа. Той издържа до край. Всички знаем историята. В един ден загуби 10 си деца. Всичкия имаше много стотин добитък, едър и дребен. И почти всички слуги, нали, трябваше да дадат някого да му кажат, че са умрели другите. Но Йов издържа до края. Дори по-нататък жена му казва: остави Бога, прокълни го и умри. Но той и беше казал нещо такова, че не може само в хубавото да съм с Бога. Трябва и в лошото да сме с Него. Бог никога не е виновен. Никога. Друг пример виждаме в Йосиф. В Йосиф, който го продадоха и беше в затвора дълги години. И малко по малко почна да расте в иерархията в Египет. Първо беше управител в затвора, после в един дом. И там искаха да го вкарат в грях, точно в този дом. И те, нали, казаха, че е в грях, обаче той не го е направил, но го натопиха, така да се каже. И той остана верен. Стана верен. Показа пример. И като цяло и ние може да показваме някакъв пример в най-дребните си неща. От сутрин, когато станеш, легло да си оправиш, легло да си измиеш зъбите, да се помолиш, да четеш. Нали, това хората не го виждат, но то изгражда тебе. Друго нещо, което хората виждат, е пак дребни детайли, примерно. Аз много обичам и тук на кръглото, там новото, дето е с този бик ли кое. И когато идвам от там и към църква, и пешеходната пътека е доста по-така встрани, обаче аз си обичам така да си минавам по нея, макар че съм виждал много хора да минават през пътя. Нали, това е един древен пример на поведение. Друго нещо, което на мен така много лично ме дразни, е хората, къде си хвърлят този бакук. Нали? Знаят, че не е правилно, обаче пани дъвката и айде на улицата. Вижда, че коша е там, но не е, той иска да си я хвърли там. И смисъл, това е нещо, което не е много правилно, защото то събаря вътре в нас. Изяжда нашата съвест. Нали? Веднъж ще го направим два пъти и ще ни е гадно, обаче после няма да ни е толкова гадно. Минаваме си, хвърляме си и ни прави впечатление. Но това не е хубаво. Друго нещо, нали, за пример, може да кажем с какви хора се събираме. И точно тук на помощ идва Яков 4:4. Прелюбодейци,
Не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. За какво приятелство ни говори апостол Яков? Нали, приятелство? Ти да си приятел със света. Ти да си приятел на някой със света. Не говори той да е приятел с тебе. Нали, тук взаимоотношенията са, нали, аз като отида, примерно, с него в тяхната компания, да правя това, което той му хареса, да слушам неговата музика, да правя това, което той прави. Затова приятелство му прави. А когато света е приятел с нас и когато той дойде с нас, нали, да слуша ние какво говорим, как живеем, каква музика слушаме и така нататък, може би това е правилното приятелство със света. И знаем, че не може да слугуваме на двама господари. Или ще обикнем единия и ще намразим другия, или към единия ще се превържем, а другия ще отхвърлим. Не може. Или трябва да си изберем Бога или света. Няма друг вариант. Другото нещо в апостол Павел, което казва към Тимотей, да е пример в любов. Но какво е любов? Нали, всеки обича да казва обичайте се, любете се, така нататък. Но то е много просто записано им в два стиха. Ние ще прочетем единия. В 1 Йоан, 4 глава, 16 стих. И ние познаваме и сме повярвали любовта, която Бог има към нас. Бог е любов. И който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога. И Бог пребъдва в него. Ето това е любовта. Бог е любов. Това е съвършената любов. Защото Бог е съвършен. Съвършена любов, съвършен Бог. Бог е съвършен. Бог е любов. Но как да обичаме? Как трябва да обичаме всеки един? Нали, всеки един човек? Ами, ще отидем да видим в Евангелието от Йоан, 13 глава, 34 стих. Това Господ Исус го казва. Нова заповед ви давам, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Така и вие да се любите един други го. Как да се обичаме? Това е нова заповед от Исус, която казва на всеки един от нас. Да се любим, както Той ни възлюби. Той как ни възлюби? С вечна любов. Бог е вечен. Със съвършенната любов. Но в какво се изразява тази любов? Тя не е просто едни думи. А тя е нещо, което след малко ще кажа. 1 Коринтяни, 13 глава, от 4 стих до 7. Там апостол Павел много хубаво описва какво точно е любовта. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Не се гордее. Не безобразничи. Не търси своето. Не се раздразнява. Не държи сметка за зло. Не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. И седми. Всичко премълчава. На всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Ето това е любовта. Това е любовта. И може би, аз бих го нарекал, че това е характер. Това е самият характер, който всеки един от нас трябва да бъдем. Чакай да си го намерят, по-хубаво да го казвам. Да, любовта е дълго търпелива. Бог дълго търпи. Пълна е с доброта. Бог не завижда. Бог не се превъзнася. Бог не се гордее. Бог не безчинства. Не търси своята изгода. Бог не се дразни. Не е злопаметен. Не се радва на несправедливостта, а се радва на правдата. Бог всичко прощава. На всичко се доверява, на всичко се надява, всичко премълчава. Ето това е нашия Бог. И този Бог, този дух, той вътре е в нас.
трябва да бъде във всеки един от нас. И всеки един от нас трябва да има такъв характер. Това е характера на любовта. Всеки един от нас трябва да е способен на всичко това. Да е дълготърпелив, да не се дразни, да се дразни от неправдата. Нали? Исус много хубава любов им показа, когато отиде в храма и им обърна масти. Даже пише, че се направи бич. Аз не знам колко време се прави бич, обаче пробвал съм да плетая една тройка, нали, към 60 см. Бе, не е много бързо, но бича сигурно ще и по-бавно, така че Исус е отделил време. Отделил е време да направи това. И някой би си казал, това не е любов, да фани и да им обръща масти. Но той го направи, защото любовта не се радва на неправдата. А това, което правиха там, то беше неправда. Божия дом, Божия храм го обърнаха просто на свят. В смисъл, купуват си, продават си, обменят си. Нищо правилно. И може да се върнем да продължим с примера. След любовта, да, на любовта, и между другото, това ще го оставя за всеки ден, само да си го прочете от тях си. Как можеш да покажеш любов към Бог? Много интересно. Как можеш да покажеш ти, че обичаш Бог? И не е да правиш някакви велики неща, големи работи. А не, то е просто записано. Ще ви подскажа в Новия Завет. Така че всеки да разбере как може да обича Бог. А сега преминаваме към вярата. Да бъдем пример във вяра. И това е трудно. Трудно е да се доверим. Нали всички знаем от Еврей 11 глава какво е вярата? Но трудно е да повярваме на Бог. Трудно е да се държим. Трудно е да устоим. И един голям пример, и за него се казва, че той е бащата на вярата, самия Авраам. Авраам искаше син. И доста време чакаше сина си. И Бог му каза, от теб ще излезе голям народ. А той беше станал доста възрастен, 99 някъде. И нямаше син. 100 годишен човек нямаше син. Само че на следващата година имаше син. И мисля, че някъде около 25 години е чакал това обещание да се сбъдне. 25 години. А ние не можем да чакаме 2 дена. Нали? Боже, това така, защо не става? Нали? А той е чакал цели 25 години да се изпълни това обещание. И когато се изпълни, и когато Бог му каза, сега ще принесеш сина си в жертва. Много трудно сигурно му е било, но Авраам остана покорен на Бога. Той отидоха до подножието на хълма, нали, слугите и магарите останаха. И сина му, не е бил много малък, между другото, защото се пише, че взе дървата и ги сложи на гърба му. Едно малко дете трудно ще носи дърва. И се качиха. И Бог промисли горе на хълма. Авраам дигна ръката си да го убива. И Бог му каза, не, да не сториш никакво зло. И го остави. И намериха там един овен заплетен в храста и Бог промисли. Бог има изходен път за всичко. Други хора наистина, които повярваха на Бог и се довериха на Него, че Той е силен, бяха едни трима другари, Анания, Месел и Азария. Те тримата, знаем историята, Навуходоносор беше издигнал една голяма златна статуя и накара целия народ, нали, да се покуни. Когато надуят тръбите, всички да паднат да се покунят. И надуват тръбите и наши тримата герои не са покланят, стоят си прави. И даже царя им каза, втори път ще надуем тръбата заради вас, нали, да се покуните. И надуха пак тръбата и те пак не се покуниха. И царя тогава ги хвана и каза да належат пеща 7 пъти. Още да е горещо, да ги хвърли в огъня. И
Той ги заплаши, че ще ги хвърли в огня и те му казаха: Царю, ние знаем, че нашия Бог може да ни избави от огъня, но дори да не го направи, ние няма да се поклоним на твой образ. Те избраха да стоят твърдо за Христос, те избраха да стоят твърдо на Бог, да държат дори със собствения си живот. И какво стана? Бог не се забави. Бог се извърши чудото. И пише се, че когато ги вкарваха, тези хора, които ги вкарваха вътре, те просто умряха от голямата топлина, която излъчваше пеща. И когато царя се вгледа в примата, в огъня, каза, те влязаха трима вързани, а се вижда четирима развързани. Четирима развързани и каза, че този четвъртия е като син на боговете. И наистина беше сина на Бога, на единствения Бог. Тогава царя падна и се поклони при тях и започна да служи на истинския Бог. Наистина тези тримата показаха какво значи дори с живота си да дадат. Но те устояха. И в другото нещо, последното, което трябва да показваме пример, е в чистотата. Да бъдем чисти и неопетнени от света. И как може да стане това? В Ефесяни 5 глава, там апостол Павел казва, чрез водното умиване на Словото. На Словото. На цялото Слово. От битие до откровение. Не да си прескачаме книги. Цялото Слово прочетахме, че е Бог вдъхновено. Че то е излезло от дъха на Бог. Че Бог го е казал. Цялото Слово. И ние трябва да си четем цялото Слово. Не да си прескачаме. Защото сигурен съм, че във всеки един стих се крие нещо, което може да ни помогне рано или късно. И да, ето го стиха. За да я освети. Говори за църквата, като я очистил с водното умиване на Словото. Когато ние се четем всеки ден, ние се очистваме. Но да, много се замърсяваме. От какво може да замърсим? От много неща, от това, което гледаме, от това, което слушаме, от това, къде и ходим, с кой сме. И бих ви казал, че с какво най-често хората се замърсяваме, това са, е да си го кажем, филмите и сериалите. Много хора гледат филми и сериали. Включително и аз съм бил такъв. Мога да ви кажа, че на ден съм гледал по 15-16 часа. Това беше преди. Наистина не се гордея с това, но просто Бог ми показа, че това не е редно. Защото така замърсявам себе си и така наранявам Святия Дух, който е вътре в мене, който иска да ме води, който иска да изпълни волята си, който има велики неща за мене. Но хората, ние се избираме да си направим плътското удоволствие. Сега, примерно, като свършим, ще се приберем, ще се хапнем много хубаво, ще се легнем, ще се пуснем нещо да гледаме така. Или вместо, като се приберем, пак да изслушаме какво се е говорило, да почетем малко Библията, да се помолим те 1-2 часа, да похвалим Бога. Бог за това купне. Бог иска да бъде с нас. Той в момента е тук сред нас. И знаете ли, дори всички да се съберем в едно голямо кръгче и един човек да е извън кръгчето, Бог така ще се центрира, че и този човек да влиза в кръга. Както се пише, че оставя 99-те здрави и отива след едната, която е заблудена. Исус обича всеки един и той не пренебрегва никой. Абсолютно никой. И нали, да бъдем пример в тези неща, това не е просто един закон, една религия, която трябва да правим на сила. Не, то трябва да идва отвътре ни. Както апостол Павел каза, Божията любов ме принуждава да го правя. Но да, това е една, така да се каже, това е една цена, която ние плащаме. Така. Само че, да довърша това, всички знаем ли една душа, един човек, колко струва? Като отидеш на магазина, гледаш хляба, 2 лева, гледаш киселото мляко, 1 лев. Знаеш всичко колко струва.
а човешката душа тя е много по-скъпа. Човешкият живот, човека е равен на Бога, защото Бог дойде на земята. Исус роди се в плът, дойде на земята, живя и отиде на кръста заради всеки един от нас. Ето толкова сме скъпи ние. Ние струваме колкото Бог. Толкова много ни обикна Бог, че Той наистина даде Своя Син заради нас, заради всеки един от нас. Никой да не погине, но всеки да дойде на покаяние. Бог не е направил огненото езеро и яда за хората. Той го е направил за, нали, за дявола и за падналите му ангели. Но Бог иска всеки един човек да живее с Него в вечността, да бъде в Неговото царство. И между другото, този кръст, гледал съм, нали, истински размери на кръста, който Исус е носил. Един доста така якичък човек, като го дърпаше по равен път. И отдолу имаше колелца и му беше трудно, така че не знам Исус как го е правил. Но това е любовта, която Той показва към нас. Нали, бите, с бичове, с тояги. Много е понесъл заради всеки един от нас. За да може Той ни подари всичко. И всеки, който казва Исус е ла, Исус е направи това, така, онова, Той няма да го направи, защото Бог ни подари всичко. Исус, когато дойде на земята, Той ни подари абсолютно всичко. И както хората казват, Бог напреде и аз след Него, вече не е така. Бог казва, ти напреде и аз след тебе. Бог иска ние да вървим напреде. Той ни е помогнал, Той ни е дал цялата сила над врага, нали? Иска ние да направим нещо. Все пак ние сме Неговата невяста. Тази църква, за която Той ще дойде, която е силна, славна, безпетна, без бръчка, без недостатък. Ето такава църква иска Бог. И за такава ще се върне. И наистина Бог няма да свали повече стандарта си. Бог иска хора, които са му верни, които наистина са готови да вдигнат кръста си, които са готови да платят всяка една цена, които са готови да се откажат от собствения си живот. Както пише, всеки, който спечели живота си, ще го загуби. А който загуби живота си заради мене, ще го спечели. Бог иска да бъдем с Него. И наистина, Бог иска повече хора, които са готови да вдигнат кръста си и да го последват. И Той е с нас. Той е дал много обещания. В псалмите има толкова много обещания, че Той е с нас, че Той ни подкрепя, че ни пази, че ни закриля, че всичко имаме в Него. Наистина. Само че, кой да вярва? Кой може да повярва? Много е трудно. Но Бог иска това да направим. И Бог е дал, Бог още дава шанс на всеки един човек да се поправи. Още всеки един човек, всеки един от нас може да отиде, може да отиде и да го потърси. И наистина ще го намери. Кога ще го намери? Като го потърси с цялото сърце. И наистина има още много обещания в Еремия 33:3. Пише, че извикай към мене и ще ти отговори, ще ти покажа велики и тайни неща, които ти не знаеш. Бог е готов да говори. Бог е готов да открива. Бог иска. Бог чака хора, които са готови, както Давид казва, още преди зората ставам и те очаквам. Той е станал преди първата стража. Бог иска такива хора, които горят за Него, които копнеят за Него, които са готови да оставят живота си, както апостолите направиха. Исус им казва, върви след мене. И те тръгват. Оставят лодки, бащи, майки. Исус им казва, вървете след мене и те тръгват. Той даже голямо привилегия даде на онзи младеж. Само че той каза, нали, Исус му каза, иди продай всичко и вай ме следвай. Но той беше с много имот и той обичаше този имот. Не можеше да се раздели от парите си, от богатството си, от имота си, който имаше. И не можа да отиде. А имаше огромната привилегия да стане един от апостоли, да стане един от учениците на Исус. Наистина това е много голямо, много важно. И как може наистина света да разбере, че Исус е помежду нас, Исус е в нас. Той много хубаво си го казва в
Йоан, че така трябва да се обичаме, както Той ни възлюби, и така ще познае света, като имаме любов помежду си. Но тази любов, която, с която Той ни възлюби, така всеки един трябва да обича всеки. Така всеки един да се опита просто да каже, да постигне, както апостол Павел каза, сръпнах се с Христа. И Той разпъна плата си. Той изморява от тялото си. Даже когато са били по затвори и по такива места, Той даже се е радвал. Пеели са, хвалили са Бога. Той пише, че се радва в неговите неволи, в неговите скърби. И наистина, всеки един човек трябва да се избере по кой път да върви, по кой път да избере. Наистина на мен много ми е странно да видя хора, които са ей-тей на двата фронта. В смисъл, защото то мъчи се, нали, тъй да бъдеш малко християнин, ама искаш и от плътското те. И то, просто да си го кажем, няма как да си с Бог, нали, щом избираш и това. Просто няма как. Или си избираш Бог, или си отиваш в света. Или пътя ще хващаш, или гората ще хващаш. Просто не можеш да си на две места. Или си посвещаваш на Бог, или отиваш в света. Но Бог не иска никой да отиде в света. Бог иска да бъде със всеки един и Той е готов и чака. Чака сърца. Очите на Господа обикалят по цялата земя и търсят съвършено разположени сърца, които просто да откликнат, които наистина са готови да го последват със всичко. Амин. Още един участник. Аз ще кажа нещо кратко. Нещо развеселяващо. То не може иначе. Това нещо, което ще кажа, е как започна едно много интересно нещо. Как започна дългото мъчително писане на тетрадки. В началото така започнахме, писахме на една дъска, която беше стара дъска, на дървени колчета, както и да е. И върху ние писахме и там преписахме в тетрадките. Писали сме се различни неща от Библията и от Битие, от Откровение, от Зелот Исаия сме писали, от Матейко, Марко и Анчо. Писали сме от различните евангелия. Всичкото това ние сме го писали подробно. Писали сме кой каква жена има, каква е добра ли, лоша ли, сега е била ли красива, била ли грозна. Всичко това сме го писали. Като почва с Сара, когато отидаха и си я взеха, като почва с Рахил и с другите жени, които през това започнахме да учим. Лека по лека преминахме през разни интересни неща, като кой защо го убиват, как го убиват, защо трябва да бъде убит, кой защо чава смърт и кой малко по малко трябва да го помилваш. И след това започваш да гледаш как лека по лека тези неща влизат в употреба. В началото просто чудиш това за какво е, за сила, на силата кара да четеш, на силата кара да ходиш или пак да правиш разни работи. Обаче почваш да за последствие виждаш, че това нещо заслужава. Започваш да виждаш всяко нещо, което е минало през главата ти, което си го учил, което си го чел. Лека по лека започваш да разбираш защо това е написано. Започваш да разбираш, че това, което си изучавал през всичкото това време, в което си изследвал, което вкъщи чел, или което си наливали в канчето с главата, ти е помагал да научиш нещо ново. И това беше малко веселата част. И това е нещо, в което нещо, което много, много хора не разбират, е важно това аз да знам какъв е закона. В Петокнижието ние там полагахме много, много, много месеци, едни много дълги, до някъде в началото много скучни неща. Писахме всяка една жертва за какво е. Писахме скинята как изглежда. Писахме кое, как, къде е, защо е там. Вярвате ли, че това е основа, която ми помогна да разбера какъв е Бог? Без това няма как да разбереш кой е Бог. Без Битие, без Изход, без Левит, без числа и без второзаконие, няма разбиране кой е Бог. Новия завет мой се го четеше хиляди пъти, но без това ти няма да разбереш кой е Бог. Защо трябваше фарисеите да правят тези неща? Защо Исус упреква фарисеите по този начин? Защо хората станаха просто слушатели? Виждаме, че това, което Бог постановява в Божия закон, в Битие, Изход, Левит, числа и второзаконие, е нещо, което ме ми прави да бъда с Господа. Това е нещо, което ме ми показва кой е Бог, какъв е Бог, каква е Неговата воля, защо Той го прави така, защо Той изобщо прави това.
И това нещо, което беше начало на нещата, което Исус започна да казва на учениците си, е това, че законът, който аз съм ви го дал, той е много по-голям, отколкото ви само си мислите, че правите. Всичкото, което Моисей ви е казал, той е сила и сега. Той е, което аз, ние трябва да спазваме. Всичко това, което Моисей го нарежда според закона, това е нещо, ние сме длъжни да изпълняваме. Защото това е Божията воля. Божията воля не се е сменила. Бог не се променя. Същия Бог, който е бил в Моисей, същия Бог, който е сега, същия Бог, който ще бъде и вовек. Нали така? Бог не се променя. Бог, който го заповяда в Петокнижието, той иска и сега да го вършим. Обаче вижте, че Исус показа как се върши Стария Завет. Имаше един човек, който се казва, че беше просто учен човек, който беше, може би, книжник най-вероятно е бил или фарисей, който един ден среща Исус и го пита какво да направя, за да следя вечен живот. Нали? Как да се спася, нали? Пита Исус. И Исус му казва, знаеш, нали, какво четеш, какво разбираш от Библията, нали? Какво ти казва закона. И този човек беше разбрал смисъла на закона. Беше разбрал от Петокнижието това, което беше чел, че Божията воля е да обичаш ближния като себе си. На първо място да възлюбиш Господ своя Бог с цялото сърце. Това беше го разбрал един обикновен човек от четене на закона. Беше разбрал какъв е смисъл и започваше това да го прави. Исус на него му каза, не се далеч от Божията царство. И това е нещо, което за мен е много важно. И нещо, което разбрах с времето, че е много важно аз да изследвам какво Бог иска да правя аз. Това, каквото пише в Петокнижието, това правиха царете. Тогава ще видим защо Давид игра в ленен ефод. Ще разберем защо или свещениците му правиха глупости. Какви са тези глупости? Ще разберем защо Исус Христос, когато ходеше там из Йерусалим и напред-назад, защо фарисеите го гледаха малко през едно такова странно ученици. Ще разберем тогава. Добре, отново се връщам на живо. Тогава ще може да разберем наистина, защо всичко Бог го прави. Ще ви дам един основополагащ и лесен пример. В Библията, в Новия Завет има много интересни неща, които Исус ги обяснява. За събота, за обрязване, за убиване с камъни, за замерване с камъни или без камъни. Има много неща, които Исус Христос обяснява в Новия Завет, които в Стария Завет бяха разкрити. Които още от тогава Бог искаше да ги научи. Но те не вденаха, те не разбираха. Както сега много хора, които в момента ме гледат, и може и след това да ме гледат, които подминават Стария Завет като вехта. Много хора има, които може би ме гледат и не осъзнават колко важно е това аз да познавам моя Бог. От това нещо, когато се молих, нали, разсъждавах, нали, какво е това, което искам набързо да ви кажа за кратките 5 минути, които са ми ги дали, е това нещо, което, нали, ви го казвам на вас, нали, е, че много хора топлим седалките. Топлят седалките. От това Бог няма нужда. Бог всички нас не е призовал да бъдем хора, които ходим с Него. Хора, които да изпълняваме Неговите заповеди. Хора, които да ходим в Неговия път. Всички, които кои е тук или не е тук, или който се пише, че е вярващ, Бог е призовал да се движи, да служи на Бог, който се движи. Ако ти стоиш само на едно място и си жвуркаш, и си ходиш в църква и се връщаш, и си пускаш просто някакви аудиобиблийки и си стоиш вкъщи и не правиш нищо, ами не знам колко си жив. Защото, това е защо ви го казвам. Защото това, което Моисей видя, е видя, че е Бог, който се движи. Това, което Даниил видя, това откровението, което Бог му даде да види там с тези живи същества, с многото очи там, не скълбета. И когато видим Захария, което видя, това, което Йоан описа в Новия Завет, виждаме, че Божите хора се движат. И Бог призвава нас, ние като живи камъни, апостол Петър казва, се вграждаме в един духовен дом. И в този духовен дом, който е живо, оживотворен от живия Бог. И това е нещо, което, нали, искам да ви кажа за финал, което мен много ми хареса и затова ви го казвам, е това, че Исус Христос, Той е Бог на живите, а не на мъртвите. Ние сме хора, които не сме от тъмнината, а хора от светлината.
Ние не сме от нощта. Ние сме хора от деня. Ние не сме хора, които да бъдем в невидение относно това, което Бог ни е казал. Аз сме хора, които трябва да знаем какво Бог ни е казал. Това, което аз много ми харесва, е това, че как Бог се отнася, как Бог се отнесе към един човек. И с това завършвам. Бог каза за един много мил човек, който Цинкича го засегна, който е бил малко предясъл, може би, най-вероятно, който имал няколко сина. В началото имаш само един, после появи още един. Бог каза, да скрия ли аз от приятеля си Авраам? Да скрия ли аз от приятеля си Авраам това, което аз имам да сторя върху Содом, Гомор, Адма и Севоим? Това са 4 града, не са само 2. 4 града са. Искаш и този град и него да погуби, който Лот си избра да си избяга. Там, ама заради Лот Бог го пощади, ама и този град ще да бъде унищожен. И това нещо, което завършвам. Приятеля си Авраам да скрие ли от него? И аз тогава си казвам, и аз искам да бъда този приятел, който наистина Бог да каже, да скрие ли аз от Самчо това, което възнамерявам да направя? Да скрие ли аз моята воля за града, който той живее, за областта, в която той се намира, в страната, в която той се намира, в работа, в която той се намира? Да скрие ли аз от приятеля си сами? Да говоря за себе си. Да скрие ли аз от приятеля си Цветка? Да скрие ли аз от приятеля си Нинчо? Да скрие ли аз от приятеля си Янчо? Да скрие ли аз от приятеля си? Защото това ви каже нещо, което Бог иска за всеки един. Бог разкри волята си на Илия. Илия си, знаеш, че след като се прокося Йорданчо, аз ще се отида. Оп, ще отида при Бог. Той го знаеш. И приятеля му и той го знаеш. Елисейчо. Елисей. Нали, аз трябва... И това нещо, нали, което завършвам и за въпроса, който аз задавам към вас, който задавам към мен, който да ме провокирам. Това, което Бог казва в Библията, за да покажа, че аз обичам моя Бог, е мое задължение аз да го правя. Йоан казва, как ще покажеш, че обичаш мен? Малко изпреварвам домашната натина, но той е ваша домашна. Просто допълваме се. Бог това, което ми разкри по различни начини, е как аз да покажа на Исус, че го обичам. Как аз на Бог да покажа, че го обичам. Еми начинът е, като знам какво той му харесва, като знам какво не го харесва, от какво го боли, да не го правя, какво на него му харесва да правя, това да правя. Да се покорявам на това, което Бог иска, това на него показва на Бог, че го обичам. Няма друг начин. Единственият начин да покажа, че аз съм Божий, е да правя това, което Бог иска от мен. Това начин аз да покажа, че съм син на царя на царите, Господа на господарите, да се държа като син на Господа на господарите и царя на царите. И завършвам така. Приятел ли си на Бог или не си? Ако ли не, няма да се видим. Ако ли да, ще се видим. Цялата слава на Бог. Успяхме да изтощим батерията на един микрофон. Сега искаме да изпеем една еврейска песен на еврейски. Това е буквално изпълнение на еврейски. Трябва да има и презентация за превода. 121-и псалом. Колкото сме го научили, да издигнем очите си към Бога, да гледаме на всемогъщия цар, този, който е винаги с нас.
Цялата слава на Бога, благословен да е Господ Бог. Исках и аз да кажа някои неща, не ми остана време, бях много изненадан, но важно е да чуваме гласа на Бога, защото Бог говори и чрез всеки един човек, ако съумеем да не гледаме на човека като човек, а да различаваме това Бог ли ми го казва или човека от себе си говори, ще разпознаваме Божия глас. А това може да стане само ако не нараняваме Святия Дух, който живее в нас. Затова казва в Ефесяни 4 глава 30 стих: не наранявайте, не оскърбявайте Святия Дух, който живее във вас, с когото сте запечатани за деня на изкуплението. Как го нараняваме? Всяко огорчение, ярост, гняв, викане, хулене, заедно с всяка злоба да се махне от вас. А бивайте един към друг, благи, милосърди, прощавайте се един на друг, както и Бог Христа е простил на вас. И тъй бивайте подражатели на Бога като любезни чада и ходете в любов, както и Христос ви възлюби и предаде себе си за нас, принос и жертва на Бога за благоуханна миризма. А блудство и всякаква нечистота или сребролюбие да не се даже споменават между вас, както прилича на светии, нито срамни или празни приказки, нито смехории, които са неприлични неща, но по-добре благодарение. Нека да се издигнем погледа към Бога. Нека гледаме на Исус, Господ Бог, Цар Всемогъщ, начинател и усъвършител на нашата вяра. Ще изпеем още една песен. Ще помоля цялото хваление да излезе заедно, да изпеем. И всички, които са участвали през годините в изучаване на Библията, моля, заповядайте отпред. Да, заповядайте. 121-и псалом ще прочетем, а преди това искам да прочета няколко стихчета от 24-и псалом, 7 стих надолу. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати
и ще влезе царя на славата. Царя на славата ще влезе. И ще влезе царя на славата. Кой е той цар на славата? Господ, могъщия и силния. Господ, силния на бой. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати. И ще влезе царя на славата. Кой е той цар на славата? Господ на силите. Той е царят на славата. Амен. Спущен.
ще те пази. Господ ще те пази. Господ ще те пази от сега и до века. Амин. Амин. Благословен да е Господ. Мараната. Господи, святи Татко, благодарим и Ти за жертвата на кръста, за Господ Исус. Благодаря Ти за това, че Ти възлюби и нас с тази вечна любов. Благодаря Ти за Святия Дух, Духът на истината. Благодаря Ти за осиновението в името на Господ Исус. Благодаря Ти за всичко, което си приготвил за нас, че Ти искаш да живеем живот с Тебе още сега и завинаги. Благодарим и Те в името на Господ Исус. На Теб да бъде цялата слава, на Теб да бъде цялата почет. Само Ти достоен си, Господи Исусе. Само Ти достоен си. Да се свети името Ти. Амин. Чакайте. Не сме се молили за вас. Аз съм възхитен. Насърчен от тия млади хора. Знаех, че има поне един проповедник между тях. Не знаех, че има повече от един. Тино, къде си бил досега? Или ще кажа, Чичо Янчо, ти къде си бил? И си прав. Насърчен съм много. Насърчен съм и от верността ви през тези години. Ники, Тони, благодаря и на вас за вашата вярност. За вашето служение на тия млади хора. Вярвам, че това, което сте посели, вече го виждате и го жените, но ще има и още, което ще дойде и ще продължавате да жените от това, което сте сяли. Бог да ви благослови за този труд. Нека протегнем ръце на благословение към тях и към Хриси. И нека ги благословим в името на Исус. Господи, благославяме ги в Твоето име. Положиха много труд през всичките години. Благослови Ники и Тони за огромния труд, за неуморната работа, за лишението, за всичко, което правеха за тия млади хора. Благослови ги. Благослови и тия млади хора, които като жадна земя попиваха Твоето Слово. И Боже, виждаме плода в тях и все повече и повече плод, вярвам, че ще виждаме в тях. Благославяме ги в името на Господ Исус Христос. Амен. Алелуя. Благодарим ви. Бъдете благословени. Ние ще хвалим Господа с една последна песен по времето, която ще мине в дискус за нуждите на нашата църква. Само да кажа още нещо. Деси е тук между нас отново. След колко? Две седмици в Кения. Има какво да разкажа. Днеска няма да има възможност. Другата седмица, понеже ще завършват студенти от ОРА, не знае дали и тогава ще има възможност, но ще има възможност по-нататъка тя да разкаже, да покаже снимки. Нещо преди песента, нещо да кажа. Ние събирахме в кутията за мисионерство за Кения. Сумата, която се събра от нашата църква е 2550 лева. 2550 лева е събраната сума от нашата църква, плюс около 300 лева още по банков път изпратени, плюс още 150 лева от друго семейство на ръка дадени. Това е сумата, която се събра. От тая сума, искам да направя отчет, нали? От тая сума по 400 лева е дадено за пътни разходи, макар че пътните разходи са повече на двамата, които ще, на Деси и по-късно другия месец, ако е рекал Господ сами. Другата част от пътните се поема от тях самите, останалата част от тая сума събрана е изпратена за самата мисия там, за издръжката на деца там, за да учат. Понякога път е много трудно да решиш, когато си там на място и имаш определена сума и някое дете няма да трябва да отпадне, защото няма достатъчно пари.
вярвам, че чрез вашите пари, чрез това, което сте вложили, даже Митко писа, че две деца, които предварително не е имало възможност да продължат да учат там, ще продължат да учат. А това означава, ще има къде да спят и ще има какво да ядат още, освен да учат. Благодаря на всеки, който е жертвал. Просто исках един кратък отчет да направя, защото събират се едни пари да ни кажат хората какво става тук, къде отиват, да знаете какво се случва. По-подробно може, ако искате, Страймилия или мен да питате, а пък, както казах, Деси ще разкаже и ще покаже снимки. Ние чакаме, видяхме някои снимки по интернет, но ще видим и още. И така, нека да хвалим Господа с една последна песен, която е Своето Слово ни учи Христос. Нека да хвалим Господа с тази песен. Напълно се съгласявам с тях. Любовта доказва, че ние сме Христови. Защото ако сме Божи, приличаме на онзи, чието сме, чието творение сме. Както казах, следващата неделя, учениците, студентите от, кажете ми името пак, Логос! Училище Логос ще завършат и те ще бъдат, официално пред нас ще им бъдат връчени дипломите, ще присъстват техните учители, ще присъства сестра Мими Тодорова, която е отговорник за училище Логос за България, пастир Ангел Петков също, и така ще бъде тържествено, другата неделя ще бъде връчването на техните дипломи. Друго съобщение, след обед, около 17 часа и след 17 часа, решихме тук в двора на църквата да направим освен нещо за душата, нещо и за тялото. Вярно е, че не само с хляб ще живее човек. Решихме, църквата има нужда от общение. Нашите богослужения не става и не може дълго да общуваме, защото повечето време слушаме. Но след обед ще се съберем на общение, барбекю и принципът е следния. Кой каквото донесе, това ще еде.
основава се на принципа каквото посееш, това ще поженеш. Така че не е целта да едем, разбира се, целта е да се видим, да бъдем заедно. Всеки е поканен, няма ограничение. Не го обявяваме като един вид събиране, младежко било или семейно било. Всеки е добре дошъл, всеки е поканен. След обед, след 17 часа. Сряда и петък нашите служби са от 18.30, събота младежите имат своето младежко от 18 часа и в неделя имаме нашите служби от 10 часа сутринта. Нека се молим за нашите богослужения, нека идваме с молитвен дух. Ще завършим с една последна молитва.